Господин Миленов, какво може да очакваме от Ботев Нови пазар през следващия сезон? Кога започвате подготовка? Има ли вече яснота за контролите, селекцията в тази посока? Ами, подготовка започваме на 10 юли в неделя, 18.30 часа на градския стадион в Нови пазар. Уредени са вече контролите, да. На 16 юли имаме запланувана контрола с Спартак Варна 2 в Нови пазар. На 23 юли пак с Спартак Варна 2 в Варна. На 31 юли ще играем с отбора на Дулово в Нови пазар. И последната контрола е запланувана за 6 август с отбора на Светкавица Търговище. Все още не уточнявам дали ще бъде домакини или гости. Това ще го уточним допълнително. Нови футболисти? Те отбора, нови изпълнения. За сега имаме две момчета, които влизат в тази категория, която ще се задължим да има трима футболисти с 21 години в стартовия състав. Като това значи, че трябва да има поне още толкова и на пейката. И нашите цели в селекцията ще насочим именно към такива футболисти, да имаме млади момчета в състава, които да водят тренировъчен процес постоянно и да участват в мачовете съответно. А клубът съвсем скоро навършва 100 години. Какво се предвижда като отбелязване на тази голяма годишнина? Да, в тази връзка на 2 юли ще бъде честването на 100 годишнината. Поканени да сме ветераните на ЦСКА, които ще ни уважат за това наш голям празник. Предвижда се честване, свързано с награждаване на бивши футболисти, треньори, ръководители, деятели, футболни. Също така изготвяме доста артикули. Нали след това ще бъде самия матч между ветераните, след което всички заедно ще отпразнуваме 100 годишната. В тази връзка каяната, което така всеки любител на футбол от нашата община, так и не само, който желая да дойде да уважи празника ни. Да, това е един много сериозен юбилей. А за следващия сезон вие какво очаквате от отбора? Всъщност, имате ли някакви поставени цели? Конкретни? Ами, конкретни цели нямаме. По-скоро идеята ни е да се съобразяват с отборите с нас. Когато знаят, че имат матч с Ботев Нови пазар, че няма да го вземат лесно матча. И така имам, че през години сме се утвърдили като основен отбор в групата, с постоянно участие. Предния сезон завършихме на 8 място. Т.е. за златната среда. Предполагам, че и с оглед подсилването на групата, която предстои, с вторите отбори на Черноморе, втора отбор на Дунав, знам, че ще стегат сериозна селекция, както и традиционните отбори, които са в групата. Ще стане интересна група. Да кажем, средата на класирането, мисля, че ще ни очила. А клубът осигурено ли е финансово? Ами да, благодарение на община Нови пазар, сме подсигурени финансово, разбира се, не е лесно, защото особено в днешни времена, знаем се, тази инфлация, цена на горива и така нататък, всичко се отразява и на бюджета на клуба, но до сега сме се справили. Надявам се и местния бизнес така малко повече да обърне глава към нас и да нямаме затруднения. За сега сме нямали, но няма така да продължава. Добре, благодаря ви и успех! Merci, je crois.